Леле, гори, гори! Някой пожарната извика ли? Fox, what are you doing, step bro? Степсис. What are you doing? Не знам, Степсис. Не те чувам. А, Джизус ли е това? Джизус, взимай розовото. На розовото си. Давай. Не я да съм на розовото. Абе, раз. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Minecraft Lucky Blocks състезание, като накрая ще се къртим в арена с предметите, които сме получили от Lucky Блоковете. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така си навидите аларми за утре 14.00, защото във влог канала излиза влогът от фен срещата. Линк към него ще откриете долу в описанието. И последно нещо преди да започнем, искам да благодаря на днешните партньори, а именно World of Warships. Играта, в която разполагате с кораб и се шибате с други кораби, а най-якото е, че е напълно безплатна. Също така, ако изтеглите играта от линка долу в описанието, ще получите невероятни награди на стойност от 25 евро, които са 50 кинта. А именно това са 200 дублона, а кораба, а именно Saint Louis и премиум кораба Emden. 20 камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни премиум акаунт, което по принцип се плаща. Всичките тези неща напълно безплатно, само ако играете играта от линка долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, айде. Фро, започваме от тебе и въртим отляво надясно, като ще изгледаме всеки какво му се е паднал. Добре, Ангел, къде изчезна? Его, Джизус се върна. Айде, това е много бърз. Куфа с фекали ми се е паднала, айде. Но мозъка му не е толкова бърз. Чакай, имаме ли ПВП? А, имаме. Има. Добре, еми, айде, Фро, ти си. Потра праса. Да чу! Кво се изпари? Кво му се падна? Не видях! Чакай, аз не видях! Кофа с фекали. Кофа с фекали. Така, аз съм наред. Само мумни са. Добре, давай! А! Аха! Буа! Преби го! Чакай, Rainbow Essence ми даде! Преби го! Остави ми Сашко! Ама ние снимаме ли бе? Аз ще го набия, ако не го пребиеш ти! Чакай. Опитвам се. Късмета ми изписа, че ми е 0. А! Не! Да, дръж я. Господи, дай ми късмет. Някой за малко. Айде, отивай да береш нивото там. Да, една мутика на мене. А, да, ето. Подарък. Рака е, давай. Ще е сила беше. Давай. Айде. Блин, мина горе! Еми, сори. Аз съм, идите. И остава господин Джизус. Давай. Глава. Не пучи главата на Джизус просто. Поне някой ще пучи ли нещо хубаво между другото? Какво е това, бе? Фията на зъбките! Аре, стана ми глушно. Получих супер сили от това! What the? Еми, мерси! Ние взехме от него я късмет! Добре, ами аз съм наред, нищо, че съм невидим. Да, дръж мутика в ръката и така ще разбираме. Така, чупя! Давай. Кози! Еми... Леле, ама те скачат тия кози! Предлагам да се откажем от този ефект, защото ще минем паркура твърде лесно иначе. Плюс че ще сме невидими до края на живота ни. Нещастници. Да ми се падне нещо хубаво и вие... Не си, че го изехте даже от мене. Аре, убивайте се там. Аз гледам на ефекта. И то се съм уби. Айде! Джизус се отказа от супер силите си. Айде, бум! Кокали. Да. Ето един коко. И една сълза. Знам, че си много тъжен. А козата ли ме боцна, бе? Много съм тъжен в момента. А козата си какво? Отваряй! Давай. Какъв е неговия късмет, бе? Не, бе! Брат, два блока, два пъти умира. Не мога да повярвам. Аре, Ангел, ти си. Ей, той ли сте? Давай. Ангел, свещи, той за... Той за него! Той за сега е единствен, който има късмет. Не, бе. Нещо стане.
Ами, вече е твой проблем тоя Bedrock, сори. Така. Абе, само аз ли чувам так? Да, не, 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 ости го, ости го. Така, мой ред е. Давай, чупи. Айде! О! О, е! Грабете, грабете, грабете! Е, стига бе, няма да ми крадете нещата, те си за мен, нали? Почне бием, аз не ви взимам нещата, ей! Дар, дай ми ги веднага. Айде, айде, ето ти мутика. Е, мутика си имам. Чул съм, че господ дава късмет. Ела, потъркай ми лъки бока. Потъркай ми друго. Леле! Ама не ми взимай! Дай ми лъка! Ей! Ай, желазо ли ми даваш, мърси? Ще има ли трек смърт? А! Кой това? А, това от Лордена. Поправим. Ало ли те колко ето може да спълне Лордена? Не, имам само това. Не ми харесва. Добре. Жабуркът! Ти звуки като ходиш по тях. Някакво такова. Не, бе, спри с това, бе. Аре, бе, Жезус. Аре, разкара. Така, потъл. О, TNT-та. Ехе. Добре си, добре си. Айде, Фродос. Дай. Да. Опа, е това най-доброто. Дай, Осе. Така. Ама разкарай се, да ми вземеш нещо. О, армарче. Добре, бе, аз ще получи ли обаче нещо? Добре. Ехе, получих хлеб. Конска броня. Получих хлеб и конска броня. Давай ти, пак да ти дава. Трябва шумираме. Ей, дава от... Полшам. Ей, не кради. Кво е това? Полшинка, полшинка. Инстант. О, не мога да ти кажа. Инста хелт. Охо. Не, не. Не, инста хелт. О май год, полшинка. Не, не, друга, друга. И ангел зе лава. Това е като при мене. За вас е, за вас. Спок. А, за нас е пушенката, аха. Куда даде? Даде му каска. Не знам. А каска ти даде? Нищо не му даде. Даде му каска? Не, бе, не е каска, бе. Не е каска, бе. Какво ти даде? Не знам, никакъв... Яко кажи му каска. Когато си бавно развиваш. Не, му... четем го, бе, четем го. Ама постави си го! Ама то това не е за поставяне, бе. Нали това искаш да поставим? А, кофа, това е мляко, пие се! Кладенец! Чакай, какво беше? Фърлей късмет. Е, къде ми е стотинката? Някой ми я взе! Ето ти е, ето ти е, отзаде за тебе, бе. Така. Давай, фърлей. Аз ще хвърля мутика. Не, бе! Дадох му лош късмет с мутиката ми. Ай, кузичката ми пищи, милата тя. Аз взех една кофе с вам, мерси. Добре, аз съм сега. Айде! Айде, молец, ела, ела, виж, погали ми лъки бока и ще ми дадеш късмет, казвам ти. Гала го. Ти, ти ще ми дадеш лош късмет сега, а? Онче, бонче, щупено пиронче. Козата, козата ти шиба. Штука, махай се от тука. Абе, не! Щупи хидрото. Но, омлет! Какво направихте, бе? Е, Фокс е читър! Отвори ги двете! Мале, не, не, не. Аз съм. Ох, лошо ми е от Фокса. Окей, върваме се. А, какво това? Чакай, на мене не ми даде нищо между от второто. Ама ти само едното май можеш да щупиш и ти дава. Другото май се... такова... веднага. Е, тази коза ще убия? Е, убихте ми козата, бе! Не, бе, ваше не беше късмет. Добре, никой няма да има късмет днес. Очевидно е. Аре, аз съм не спиши уборки, но... Еее, излагаш се. Жена да се самоуби. Това е да си господ. Решаваш да се самоубиеш и се съживяваш. Много яс. Фродос. Давай. Опа. Еди сега, който е получил хубави неща. А, ето ти стотинката. Айде, аз хвърлам дърт. Не, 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 не. Давай. Какво е това, бе, бе? Имам хърби. Имаш хърби? Фърли го в... Фърли, фърли вътре. Фърли... А! Хъги лъги! Кво е това? Не! Кво е това, бе? Кво е това, бе? Фърли, бате. Пази си го за арената, не знам какво е. А, какво прави? Какво пише? Я дай да го видя. Нищо не пише, нищо. Пази го за арената, за арената. Удари с него, удари ме с него. Ще фръкнеш. А? Не. Да фръкнеш. Може ли го изядеш? Абе, няма пром са, няма пром. Какво ще рискувам? Мерси! Еми GG Arena според мен. Вие ми отворихте на Фродо глупостта, добре златна ябълка си гепах. Ма той аз му да си изгуби, виж. Аз загубих един. Да си изгубиш живота, да си изгубиш. Давайте. Аз чупя, баб. Опа. Айрон. О, желязо за мене.
Дей, в парцовската работа. Просто говорихи нормално и по някое време, дей, в парцовската работа. Не мога. Отварям. Давай. Лисица. А, лисица, мой човек. Чакай. Какво мога да правя сам? Ив. Казва се Ив. Не, бей лисицата! Фрото отново, ти нямаш. Чакай бе, аз съм. Не, чакай, аз съм. И Фрото няма. Така. Аз два нямам. Айде! Раз, два, бум! Уууу! Уууу! Аааа, да! Я? Служи си го в ръка. Качи? Уууу! Ей, какво? Уууу! Да, да, да. Yes, baby! А не може да го използваш първо една паркура, нали знаеш? Така, газ! Бам! Не, защо? Винаги най-гадното за мене. Изяжте го. Да, да! Те бият него. Те ми ги отбери! Не? С богом, рак! Виж, искаш ли да те отърва бързо? Еми, давай, давай, по-добре ти отколкото. Нищо му! Ай, ти знаеш, че направо. Аре, аз пропознах веднъж, че съм това. Това е нашия късмет. Това е, това е. Оооо! Викни и получи. Как викни? 100% няма шарпнес, нали? Нали? Не знам. Аз съм. Аскарите си. Айде, чупи. Давай, да не ти даде нищо. А, така. Дай, ще видиш какво ще ми даде на мене. Бам! Какво е това? Опа! Ай, кой да ми... Някой ми даде стотинката. О, команд блок ли? Да, давай с команд блок. Ха! Не! Да, защо е, брат? Късмет! Това не е истина. Няма проблем. Не ме би, бе! Не, бе, това беше пайка, бе, брат. Не видели? Да, да, да. Мисля, че до сега най-хубавото нещо бяха пошенките и дори не можехме да ги използваме. О, не! Лили! Ну, заяц! Ну, погоди! Аз получих нещо хубаво. Ти умря 20 пъти. Да, Даймонд. Заслужаваш се. Айде, кой е следващия? Ангел. Още един заяц остана. Два. Тука! Е, сега ще го убием. Айде, отварям. Бам, давай. Дете се. Газ. Пазе. Да, да. Просто искаш ли? Чупи. Или аз ще чупа за теб. А, няма, добре. Строител, гипс картони. Като искаш лошия късмет, добре. Айде. Ле-ле! Аз съм вътре, мерси! Не, какво направи, бе? Кой ги запали? Не! Не. Направо. Чакай. Направи си път до там. Абе, ама на това ми да ми я няма, бе. Еми! Е, това вече... Sounds like a you problem. Така, чупя! Новото такси някой хареса ли му? Искате ли се? Очевидно на един къстъмър не му хареса таксито ми. Аз съм май. Ей! Не! Не! Аааа! Топай, той падна. Отваряй! Чакай. Какво е? Не знам. Имам ли нещо? Мисля, че знам какво е. Еми май падна. Фърли нещо просто. Давай. Е, някой се почерпи за нас. Кво даде? Отгоре! Ядене! Хляб да има за децата! Отварам. Е това? Аре, Фокс, идай. Дядо Господ! Я? Уууу! Лоло мен! Малкия, му пази ти, бе! Малкия, Сашко! Малкия! Той изчезна, къде отиде? Люлю мен, джой да гейм. И до тука. Ангел му бра лайката. Да не го да би! Не бе, пусти нали? Уби го, нали? Давай, Фродос. Аха. Кофи. Давай, ти си, Осе. Чакай малко, че нямам път до там. Еми, лошо за тебе. Някой трябва ми услужи. Откъде аз съм победен от тебе? Супер. Все така да си. То фърли диаманти ли? Някой фърли... Къде е то? Не знам. Давай, чупи. Така е. Така. Не го държа в краката. Давай, давай! Е, втора златна ябълка. Аха.
Да, поне ти дава златни ябълки. Ти си, аз ти съм. Айде, айде, бам. А. Това са подигравки! Това са подигравки, поне ми даде храна, айде, давай. Ууу, Core of Luck! Какво е? Какво е това? Какво пише? Нещо за късмет. Не, не, дясната. А, хейст! Тос пак са ще бие бързо. И на него ли му даде така есенция, бе? Да. И атак фастър. Да, да, да. Ние всички се напърнах се, само аз съм тука. Нищо. Абе, пръсетата го следва. Абе, не, бе, защо съм вътре? Пръсетата го следва, бе. Вижте го. А? Да, нищо. Айде, Васе, ти си. Така. Чакай. Трябват ми блокове. Пръсетата харесват очевидно. Е, май искат май бифа тия пръсета. А ти какво зло го е? Ще разбудеш след малко. Плюс 90 късмет. Раз, два, три! Ей, бягам от моя блок, бе, бягам от моя блок, ей. О, а това? Ни пуцка. Учих нелер брик. Празен чест. Добре, бе. Ама ви, искаш ли да си разкараш прасетата на другия остров, а? Те не са мои. Да, да, не са твои, затова. Е, уа, лисица. Това беше моето, бе. Ей, това беше моето. Оу, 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 опа. Ами, Фокс ти чупи неговото. Да, аз чупа твоето, давай. Давай, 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 давай. Той го поразиха с късмет, араде! Изчезна му късмета. Фо? Фо е това, бе? Фо стана, бе? Вижте цикли, бе. А, чакай, има, има нещо. Едно 17, да, да, трънки. Ева ти, тъпо. Ангел. Ето го и това пак нещо друго. Кърс. Найдвижън. Найдвижън. Да. Добре. Последни. Аз какво получих, аксолотъл и лисица? А? Отгоре! На здраве! Не, аз съм. Айде, изтискам палци. Чупи! Преди паркура! Това ще бие! Това ще бие! Оставете го да го бия него! Бутнете го! Чакай, отиди там! Ме уби отново. Е, аз изчезнах. Давай, давай, давай! Не, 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 не! Не, не, не! Това е следва мене! Чакай, чакай, чакай! Е, тук няма къде да ме хване. Нали? Трябва да падне. А, сега, бутни го, бутни го, дай, дай, дай! Бутни го! Да, браво, бе! Отървахме се. Ето, аз ще тимворк. Да, давай. О, о, моля те, господи, дай ми късмет за първи път. Е, не, бе! Е, стимворк, брат. Чакай, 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 чакай. То се... О, спанта! Уби ме почти. С панталон! Уби ме почти с панталон! Я ме удари, я ме удари. Нищо не знам. Не ми направи нито едно сърце. Охо. Very lucky. Позамен. Позамен. Дали ще даде куче? Ангел? Дали ще даде късмет? Не. Еми остана паркур частта. Остана паркура. Всеки как се уреди, бих казал. Напред си спаун поинт тука. Охо! Как се направя спаун поинт? Аз го фърст трагвам. Спаун поинт. И аз го фърст трагвам между другото. Васе, ние тук сме някакви господи май. Ааа, просто чи това. Хей, хей! Какво? Ай, лекнош! Ей, ти не можеш да използваш онова! Да, какво каза лекнош? Бах ти ми зерника! Той рака читна! Така ли? Не знам за поговори. Е, стига де! Брат, той ми провара всичко! Аре, вече съм. Не знам, ако искаш ли да караш кучето ти да седне на едно място? Фокс, Фокс, качи ме горе, ще го откъм. Добре, тука съм. А, имаме още по 4. Всеки да си ги чупи и ръшваме арена. Чакай, чакай, чакай. Някой да ме качи, някой да ме качи. Чакай, начупете, ей, ей, начупете! Имам фреса с теб. Направи същото на моите. И ще сме отбор. Ще сме отбор срещу тях. Ще помагам срещу тях. Само, само да го. Някой има ли дърво? Някой има ли дърво? А чакай, какво е това? Чакай, чакай, какво е това къде има то в ръката? Махай се от тука. Чакай, чакай, какво беше това? Махай се от тука. Още не сме започнали. Всички, всички по различните агли. Всеки плъгъл! Всеки плъгъл! Рак, рак! Чакай, чакай! Слушай, да имаш един меч, който поне дай камък! Почваме ли? Почваме ли? Така! Чакай, чакай! Отброявам! Няма пръчка! Абе, ти си едно! Отброявам! Ай, мати!
Чакай, нашо да си вземе броната. Ето който, броната. Който умре няма право да се включва в битката после. Така. Започвам да отброявам до, от 10 до 1 и на 1 почваме. Добре. Така че пийте, яжте и каквото можете правите. 10, 9, 2, 1, бой! Яааа! Лодри! Лодри е нас! Не помера, бе! Какво правихте, бе? Ей, ми се рих! Еху? Аз умрях. Ваншот на го! Така! Аре! Бегаме, Васе! Умри! Ангел е мъртъв! Ангел е мъртъв! Оставях бас с Фродо и... И Фродо и... Айде! Къде си ти? Аз я... Аз и... Фокса. Едно в едно. Така. Аре, аре, бе, нали знаеш, че не ми правиш никакъв демидж между другото? А. А? А? Аре, уми лъв едно пред кеф си, а? А това прави ли си демидж? Не. Как не, бе? Абе, не ме путай, ще ме путнеш долу. Те има ти стрели. Ау, аз съм мъртъв. Аз съм много мъртъв. Не, бе! Опа. Мислик. Остави ме на малко съм, може да ме убие. И най-вероятно ще ме убие. А, умрях! Айде! Бронята ме изкери! Мизерник! Кой победителя, а? А? Кой победителя? Аз учих защо не го уби. Човек, идеята беше аз и Фродо да ви ланшотнем, после да убивам. Нямаше как да ме ланшотнеш, това ме идеята. Фродо да къп ми пише, ако искаш да живееш, ела към мен. И така, стигнах до втората позиция. Фокс имаше твърде нацепени панталони с Sharpness 15 и Protection 15, който нямаше как да бъде убито с предметите, с които аз разполагах. Все пак се получи забавно, надявам се на вас да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!